Thank you.
Здравейте, аз съм Роси Славчева и всяка последна неделя на месеца ще представям за вас по една варненска рок-група. Днес в първото издание на рок-портрет ще си порисуваме на небесна тема с музикантите от Bullet. Добър ден, ние сме група Bullet. Сега ще ви представя най-добрата група. Аз съм Камен. Това е Косио. Косио. Нашия китарист. Това е Панчо, нашия барабанист. И Андрей, басист. Най-добрата група. Ние ви обичам. Кое се ражда при вас първо? Текста или музиката? По принцип първо се ражда музиката. Пробвал съм няколко пъти да правя песни по текст. За мен специално музиката е много важна, по-точно самата мелодика на песента. И затова предпочитам да върви първо мелодията, после текста, но обикновено стават едновременно нещата. И с чия плодотворна главица излизат тези неща? Всеки в групата си има някакви определени рамки, в които се движи. Аз обикновено диктувам положението, защото трябва да има един такъв човек. Общо взето той Камбо каза, че той дава тона, ние само се правим каквото си искаме, това е положението. И това е. Ти всъщност си соло китариста на бандата. Кажи ми, кои са светилата в китарното соло изкуство за тебе? Много са. Нуно, Сивей, Сатриани и така нататък. Те се знаят. Общо взето в България много хора знаят как китаристите слушат, така че. А в българските музикални среди, да? Какво кажеш? Иван Лечев. Така най-добре ми допада. Кога се занимаваш с свиране на барабани? С идеята за свиране на барабани се занимавам от доста малък, но на барабани истински комплект седнах за пръв път в 10-ти клас. Но преди това с подръчни средства, капаци от тенджери, кълъфа от акордеона, който ми беше купил дядо ми, издялкани саморъчни палки и нещо такова. В кои други групи си свирил преди? В никакви. Това е първата група, с която започнах и с която смятам да продължавам. Какво е участието на басиста в композирането на песните? Никакво. Свири на бас. Какво каже Камбо? Да. Какво участие мога да имам? В крайна сметка баса си е бас. Това е заедно с барабаните. Не сме много забележими. Не си вършим работата толкова. Овациите отберат соло-китаристи и вокалисти разни. Това е положението.